Преживяваме. Добре. Хайде за брат по специално продължаваме с Кичегли. Сергин. Специално Сергин Магачин продължаваме. Да, специално за твоя, за врата се сгин каза, специално Айни. Тама. Кажи, кажи. Тама, види се, едно. Късъм ти се, аз не къзе. И късъм кузу, аз не кузу. И късъм кузу, аз не кузу. И късъм кузу, кизя кузу. И късъм кузу, аз не кузу. Иска да поздрави дъщеря си и неговия сет, скъпия сет и най-сладкия ти син от Велико Търново. Кажи, братчето. Не го закачай, жена му е тук. Не го закачай, жена му е тук. Ана неко, виж не го бога. Его закача, жена моя е тука. Ана неко, виж не го бога. Его закача, жена моя е тука. Ана неко, виж не го бога. Я шаба на ве, ой да ба на ве. Я шаба на ве. Ей, погледни ме, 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 поглед